Драги европейски съграждани! От днес, 1 януари 2014 година, гражданите на Република България могат да живеят и работят в Европейския съюз без никакви ограничения. Тези новопридобити права са записани в договорите за присъединяване и не могат да бъдат променяни. От днес българският народ заема своето достойно място в европейското семейство като цяло, наистина. От 681 година, откакто е основана българската държава, този немногоброен народ се съхрани и гледа уверено напред към бъдещето. С нисък бюджетен дефицит, високо образовани, квалифицирани и владеещи чужди езици хора, България вече участва в икономическото възстановяване на европейското общество. С политическа и бизнес стабилност, ниска цена на правене на бизнеса, стратегическо местоположение, достъп до пазари и ценни човешки ресурси, Република България е член, от който Европейският съюз наистина се нуждае. Като външна граница на Европейския съюз, България вече участва в общите усилия за стабилност в региона. От много години обикновените български граждани срещат различно отношение към тях в някои европейски страни, както можете да видите от репортажа в нашия канал на YouTube от Лондон пред кабинета на министър-председателя на Великобритания само преди няколко седмици. Но днес те могат да участват пълноценно в процеса, който трансформира Съюза и света наистина. Сега те могат да изберат своята съдба без никакви ограничения. Сегашното българско правителство на Пламен Орешарски, познат като олигарски заради неадекватните си действия, не прави достатъчно за популяризиране на ценностите на България и нейният народ. В Англия, където дебатът за ограниченията се разгорещи и достигна точката на закона, заместник министър-председателя беше този човек, който заяви: да бъдеш в Европа означава работа, търговия и просперитет. Заместник министър-председателя също напомни, че английските семейства са приблизително 3000 паунда по-добре на година, благодарение на европейското си членство. Това е напомняне, че 3 милиона английски работни места зависят от Европейския съюз. Това е напомняне, че сега света е променен и че страните, членки на Европейския съюз, са по-силни заедно и по-бедни по-отделно. Голямо предизвикателство, специално в тази страна, е какво ще се случи септември месец тази година в Шотландия, без европейската перспектива.
Това е и напомняне, че до края на 21 век Европа ще представлява само 4% от населението на Земята, каза германски депутат на среща с представители на британското правителство преди една година. Драги европейски съграждани, между 22 и 25 май тази година ние обсъждаме бъдещето на Европа. bbb.bg Bulgaria Online ви моли да се запитате: искам ли да поставя моята работа на риск? Искам ли да съм в изолация и да посрещам предизвикателствата на днешният променен свят самостоятелно и без чужда помощ? Искам ли да гледам напред в бъдещето с някого, който е също като мен? Ще позволя ли на партии като френската Национален фронт и английските Партия за независимост и Консервативната партия да тикат моята страна назад в средните векове? Но света в 21 век не може да чака никого. Тогава действай, съдействай, въздействай. Европейски избори 22-25 май 2014 година.